Я да видим студентски град. А легит ли е? Да. Студентски град е замислен като академичен анклав в растящата, но не стареща българска столица. Проектът започва да се изгражда в началото на 60-те години на 20-ти век. Студентски град е по-стар от Люлин. Върху отчуждени земи в покрайнините на София. Един от най-мащабните по онова време, той предвижда построяването на над 60 многоетажни блока за студентски общежития, учебни и спортни центрове, библиотека, поликлиника, кино, места за самообучение и прекарване на свободното време, алеи и паркове. Много са инсен тия кадри с този фокус, между другото, много ми харесват. Пеко Таков, кандидат член на Политбюро на Централния комитет на Българската комунистическа партия, направи първата копка на бъдещата сграда на института, студентското градче в Дървеница. На една смяна... Студентското градче в Дървеница. 33 не е бил замислен от началото, чат. Тук ще се обучават 8000 студенти. Част от работата на изграждането на комплекса е извършена с доброволен труд. Официално кампусът е открит на 5 декември 1970. Предпочитам Люлин пред студентски. Нормално. 1995 година с името Студентски град Христо Ботев. Студентски град Христо Ботев се е казвал. А, ти общаци. В Студентски град има 6 висши учебни заведения. Университетът за национално и световно стопанство, Техническият университет, Минно-геоложкият университет, Химико-технологичният и металургичен университет, Лесотехническият университет и Националната спортна академия. Днес мнозина го наричат с най-различни шеговити названия, като Студград, Малкият Слънчев бряг и Българският Лас-Вегас. Как се случва тази неочаквана трансформация? Е! Брат, слагаш млади хора на едно място, какво очакваш? Студентски град запазва сравнително непроменен академичния си вид до началото на промените. Когато сме гледали на Google Earth как всичко се застроява внезапно, че до ден днешен. През 90-те години реституцията дава възможност отчуждените земи да бъдат върнати на собствениците им. С тези законови промени започва комерциализацията на студентски град. Хип-хоп хаос. В началото на новото хилядолетие в южната част на студентски град, около Зимния дворец, Националната спортна академия и семейните общежития се оформя голяма жилищна зона. Как няма се оформи? Между другото, студентски град е мега яко място за живеене, според мен. И според мен. Харесвам студентски град, защото има супер много денонощни неща. А, така. Това е единственото нещо, което ми харесва на студентски. Отиваш, взимаш си ядане по всяко време на денонощието. Отиваш до магазина, взимаш си цигари по всяко време. Всичко ти е на 2 минути. Това го има на всяка в София. Ма всичко ти е на 2 минути. Да, да. Това е идеята. Е, че не трябва да ходиш 15 или 20, а ти е на 2 минути. Там не се живее, там се пие. 10 години по-късно в университетския квартал има над 150 нощни заведения. 150 нощни заведения? Моля! Аз се чуя, защото постоянно чувам за нови дет, не ги знам. Дискотеки, клубове, казина, стрийтбарове. А неговите около 100 000 обитатели го нареждат в първата петица с най-населените райони в София. Шумът става постоянен съквартирант на студентите. Заради промененото лице на студентски град през 2012 година съветът на ректорите на висшите училища в България предлага построяването на нов студентски град. Това за пръв път го чувам. Като идеята е новия кампус да бъде разположен край софийското село Лозен. Идеята остава около масата за дискусии. Против Зимния дворец. Но на мнението, че в студентски град само се пее и се танцува, аз мога да кажа, че децата, които тренират тук, се учат на дисциплина, учат се на труд и упорство. И за 13-те години, в които аз съм треньор и работя в Зимния дворец на спорта в студентски град, имаме национален отбор, който жене невероятни успехи на международния лед. Златните момичета. Двете многофункционални зали Христо Ботев и Зимен дворец на спорта, както и съществуващите зелени и спортни площи, правят квартала предпочитано място за живеене на млади семейства.
За мен е изключително удоволствие да бъда треньор, защото подобно на режисьорите в театъра, аз давам всеки ден и виждам резултата пред очите си, което не може да се сравни с никоя друга професия. Днес студентите в този наречен на тях град са три пъти по-малко от останалите обитатели. Само една четвърт от хората в студентски град са студенти. Стига, бе! А техните общежития съответно са три пъти по-малко от заведенията в района. Така днес... Ама затова всички от София отиваме на партия в студентски град. Освен мен. Вече. Ама и аз съм ходил много. Студентски град, освен културно-образователен, стана и питейно-увеселителен. Развлекателен, младежки център на столицата. А висшите учебни заведения, те бяха крепост на човешката мисъл, отделени с ров от живота. Науката – производителна сила. Нейното покритие има днес елитово алкохолен 63 000 имена на бъдещи инженери, биолози, химици, лекари, архитекти, които се чувстват от сега отговорни за утрешния ден на Отечеството. Е, така се възпитава патриотизъм, по байтошо време беше по-добре. Бах ти, якия канал! Заклевам се, много ми харесва. Спомени, златни години бяха през 2001, 2003, 2005, 2009 беше поносимо и приятно, днес сигурно се много по-различен. Все пак от младежите си зависи как ще действат, ако се налага и на квартира в друг квартал. Благодаря за филмчето. Много добре. Много добро качество. Да, много хубав този канал. Много хубав този канал.